是我们农民高中的学生，然后一个地方的thank you.
вечер. Накратко, ние сме Progression Trio с специален гост Наско Хаджиев, Митко Кранфилов на контрабас, Иво Ладовински на барабаните и аз съм Георги Петров. Първото парче беше мое, казва се Easy Song и сега продължавам с още едно мое парче. Казва се Ваус Лоуд. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Благодаря ви, както споменахте за Pathfinder. И сега сменяме напълно, как да кажа, атмосферата, настроението. Едно хубаво грувче на Митака. Казва се екология. Thank you.
Thank you.
наистина топ е, както ти изигра Насата. Специално за Насата. Много хубаво. Кратка творческа пауза и след малко продължаваме пак. Кратка музика. If it don't go away, it's going to